Съпричастност към хората с невромускулни заболявания. Така се казва проектът на Българската асоциация, която стартира информационна кампания във Видин. Това съобщи Виолета Антонова, председател на асоциацията. Проектът се осъществява с финансовата подкрепа на оперативна програма «Развитие на човешките ресурси», съфинансирана от Европейският социален фонд на Европейския съюз и цели да се създадат предпоставки за активно социално включване на засегнатите от заболяването и подобряване качеството им на живот, като се преодолее тяхната изолация чрез популяризиране и активна политика за социална промяна. Българска асоциация за невромускулни заболявания е масова, неполитическа, независима, доброволна организация, учредена от родители на болни деца през 1991 година на 12 март. Повечето от организаторите сме родители, но има известна част лекари, които застанаха зад нас тогава и наистина стартира нашата асоциация. Госпожа Антонова сподели и част от най-големите постижения на асоциацията, а именно заплащане 70% от минималната работна заплата на семействата, които се грижат сами за децата си, като времето, през което родителите се грижат за тях, ще се зачита за трудов стаж. Мотото на проекта е «Ние разбираме вашите проблеми и ви подаваме ръка». Асоциацията цели да инициира информационни срещи с различни институции, работодатели, учители, за да бъде добита по-голяма информираност за тези болести на децата. Офисът на асоциацията се намира в град Видин на улица Княз Борис I, номер 15.